тази песничка сякаш ми е позната. Ами да, това е песничката, която Алис от Средата на чудесата си е пеела на ум. Не си ли слушал грамофонната плоча? Разбира се. По-нататък беше така, нали? Ах, как искам да ида някъде, където никой не е бил. Ти знаеш ли къде е това някъде, където никой не е бил? Къде? И аз не знае. Но мисля, че това някъде може да е, например, страната на любимите песнички. Моля те, батко, заведи ме. Как се отива до там? Много просто. Пътува се с грамофонна плоча. Пътуват хората с пътнишки влак. Тези, които не бързат все пак. Защото влака бавно трака. Тръгва и спира от сутрин до мрак. Други обичат море с параход. Също спавен, но сигурен ход. Това за тях е прекрасен живот. Спирка, вода и небесния свод. Пътуваме пролет, пътуваме есен, пътуваме в светло, пътуваме в мрак. На някоя спирка, наречена песен, спираме, а после потегляме пак. Предпочитат трети аероплан. Защото се вижда като на длан. Но никой не е пътувал така. С грамофонната плоча в ръка. Пътуваме пролет, пътуваме есен, пътуваме в светло, пътуваме в мрак. На някоя спирка, наречена песен, спираме, а после потегляме пак. Пътувал така, с грамофонната плоча в ръка.